Представете си дом, който ви дава всичко – пространство, спокойствие, удобство, без компромис. Сега спрете да си представяте, защото той вече ви очаква. Започне изграждането на нов затворен луксозен комплекс Божурище, който предлага 15 самостоятелни къщи, всяка с двор 500 квадратни метра, гараж с техническо помещение, 3 паркоместа към всяка къща, прецизно проектирани просторни помещения, всичко необходимо за един наистина удобен и уютен дом. Енергийно ефективно строителство, модерни технологии, висок стандарт, интегрирана топлоизолационна система от 15 см, висококачествени топлоизолационни плочи APS с висока плътност, висок клас PVC дограма с 5-камерен профил и троен стъклопакет, пречистване на водата локално във всяка къща, филтрация, инфрачервено обеззаразяване, омекотителна система и финално филтриране. Изградена инсталация за рекооперативна вентилация за всички помещения. Отоплението на къщите ще бъде решено посредством най-съвременни термопомпи, тип въздух-вода и вграден бойлер. Цялостно подово отопление. И това не е всичко. Предлагаме индивидуално изграждане към всяка къща на фотоволтаична инсталация, басейн, геотермална отоплително-охладителна система, камина и други допълнителни опции, които допринасят за вашия комфорт. И всичко това само на 5 минути от София, но далеч от шума и напрежението на голямия град. Простор, комфорт, сигурност. Всичко това ви очаква в затворен комплекс Божурище. Един дом не се избира случайно. Той се усеща. Свържете се с нас, за да откриете вашия.